السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишния проповед Хазрат Мусаб бин Умейр за него разказах. Една част остана, която ще разказвам. Днес ще разказвам. Хазрат Мусаб бин Умейр, за него Муслим Мауд разияллаху анху, втория халиф, разказвайки това, че той като мисионер в Медина беше изпратен и разказвайки неговите служби, той каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям много пъти получил откровение от Бога, че дойде време за теб да преселваш, и това беше ясно за него, че мястото за него преселване ще стане такъв град, където ще има кладенци и ще има градини за формите. Първо той мисли, че това е Ямама, че може би там ще преселва, но бързо беше излязъл от негото сърце този мисъл, и той чакаше, че чрез предсказанието на Бога този град, който е даден от Бога, Бог ще покаже къде той да преселва. По това време дойде време за хаджлик, от че всякъде хората се събраха в Мека за хаджлик. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, както беше неговия навик, където гледаше няколко хора, отивайки там, той проповядваше за единството на Бога и даваше блага вест за царството на Бога и посветваше хора да не лъжат, да не измамят, да не крадат и да вършат лошития. И някои хора, гледайки, слушайки някакви неща, изчезваха от там, и някои слушаха, мекаистки да идваха и спираха тях да слушат на него. И в такава положение той вървеше в долината на Гина. 6-7 хора, които бяха от Медина, той гледа на тях, пророк каза на тях, че вие от кое племе сте? Те казаха, ние сме от Хазрач племе. Пророк каза, същото племе, който приятел на евреите? Те казаха, да. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, вие може ли сядайки за малко се слушате те на мен? Те слушаха за вас и в сърцето. Те имаха интерес в сърцата си за него. Те починяваха него и сядайки слушаха неговите думи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, че царството на Бога е дошъл.
идолите ще бъдат изчезват от света. Единството на Бога ще стане в света. И добрина и страх от Бога ще има царство на земята. Дали хората от Медина са готови да приемат това благословие на Бога? Те слушаха вашите думи и тези думи действаха на тях и казаха, че ние приемаме вашето учение. Друго това, че Медина ще даде защита на исляма, дали не, ние се връщайки се говорим с нашия народ и другата година решението на нашия народ ще казваме на вас. Те се върнаха, те на своите роднини и приятели разказваха вашето учение. Тогава в Медина две арабски и племена Ос и Хазрач и три племена от евреите, Бану Куреза, Бану Назир и Бану Кенка. Ос и Хазрач воюваха помежду си. Бану Куреза и Бану Назир бяха с Ос и Бану Кенка беше с Хазрач. То дълго време продължаваше битката. Те имаха чувство, че ние трябва да имаме мир. И се говореха помежду си, така решиха, че Абдулла бин Убай бин Салул, който е глава на Хазрач, че той да стане цар на Медина. Заради имайки връзка с евреите, Ос и Хазрач, те слушаха предсказания от Библията, когато евреи разказваха своите проблеми. Най-накрая те казаха, че един пророк, който ще даде като Мусай, ще дойде скоро, неговото време е дошъл. Когато той ще дойде, ние ще побеждаваме на света. Пак един път. Евреите, враговете на евреите ще бъдат унищожени. С тези хора, които правиха хаджрак, те слушаха за учението на пророка. Истината действаха на техните сърца. Те казаха, той е същия пророк, за който евреите говориха с нас. Тогава много млади момчета, слушайки това, учението на пророка саллаллаху алейхи, тази истина действа на техните сърца и слушайки предсказанието евреите и помогнаха на тях да вярват. Затова в следващата година по времето на хаджрак пак хората от Медина дойдоха. 12 хора от Медина с това намерение пътуваха, че на пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще вярват в него. 10 от Хазрач племе, двама от Ос племе. В Мина те се срещнаха с него и те правиха договор, че освен Бога, те няма да служат някой, се молят на някой друг, няма да се крадат, няма да прелюбодействат, няма да убиват своите момичета, няма да обвиняват един на друг, нито винаги ще подчиняват ученията на пророка. Когато се върнаха, те проповядваха на своя народ с много сила и извадейки идолите, те хвърлиха идолите навън и хората, които се навеждаха пред идолите, те стоиха прави. Освен Бога, техните глави не бяха готови да се навеждат пред някой друг. Евреи мислеха, че от векове те не можаха да правят тази революция, която ислям е направил в тях. Учението на единството на Бога действаше в сърцата на хората в Медина. Когато хората идваха и казаха на мусулманите, учете на нас нашата религия. Но те не знаеха пълното учение на исляма в Медина и нито те бяха толкова, че те да учат на стотици хора за ученията на Корана и исляма. Затова в Мека те изпратиха един човек и се молиха някой мисионер да бъде изпратен. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Мусиб, един последовател, който се върна от Хабша, го изпрати за проповед за исляма. Мусаб разияллаху таала анху извън Мека,
той беше първия мисионер извън Мека. На друго място същата тема разказвайки, Муслим Мауд разилата анху, втория халиф, така каза, че когато хората в Медина знаеха ученията на исляма, на един хаджлик, няколко хора от Медина се срещнаха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и знаеха за истината за него, се връщайки в своя народ, те разказаха, че за този пророк, за който евреите в Медина разказаха, той е роден в Мека. В техните сърца беше обич за пророка саллаллаху алейхи ва саллям и те на следващия хаджлик, изпратейки на комисия, към него изпратиха. Тази комисия, когато говори с вас, тогава тази комисия вярва в него и правиха бейт. И в Мека беше много силна враждебността. Тази среща беше в една долина. И се скривайки от мекийците, и там те правиха бейт. Затова казват Бейт Акба, че тази долина, която е много трудно място, където човек да се качи, или път е много труден път, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям на тези хора да системата в Медина ги прави офицери и ги каза, че да проповядва за исляма и за тяхната помощ на един млад последовател, Мусаб бин Умейр, го изпрати той да учи на мусулманите религията. Те се връщайки на пророка също поканаха, че ако изоставяте Макка, тогава елате при нас в Медина. Когато се върнаха в Медина, след малко хората в Медина и разпространява исляма и пророк саллаллаху алейхи ва саллям няколко последователи ги изпрати към Медина. Хазрат Умар разияллаху анху също беше от тях. И след това, когато Бог заповядва на него за преселване, той също преселва към там. И когато той пристигна там, след малко време всичките хора в Медина станаха мусулмани, които преди бяха вярвали в идолите. След преселване в Медина, Мусаб бин Умейр и Абу Аюб Ансари ги прави събратия. Мусаб бин Умейр в битката Бадър и Ухуд той участвал. В битката Бадър и Ухуд и знамето на мухаджирин беше в ръцете на Мусаб бин Умейр. В битката Бадър и голямо знаме Мусаб бин Зумейр имаше, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дал на него. И след това в другата традиция така пише, което Азам Мирза Башир Ахмад Саи в книгата Сират Хатамун Набиин така пише, че в битката Ухуд знамето на мухаджирин беше в ръцете на Мусаб бин Умейр. Той е на войската, ислямската войска. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям ги прави нареди и различните групи ги прави. Някой съобщи на него, че знамето на Курайш е в ръцете на Талха. Талха беше от това семейство, който най-големи човек, Кусай бин Килаб. Сред неговата система те имаха право да носят знаме, когато пророк знае това. Той каза, че ние да покажем това. Тогава това вземайки това знаме и дал на Мусаб бин Умейр, той имаше от същото семейство, от което Талха беше. Мусаб бин Умейр в битката Ухуд той стана мъченик. В битката Ухуд Мусаб бин Умейр той воюваше пред пророка и така той стана мъченик. Ибн Камия го прави мъченик. В историята пише,
че в битката Охуд Мусаб бин Умейр имаше знаме в своите ръце, той пазеше това знаме в деня на битката Охуд. Мусаб разиаллаху таала анху, вземайки знаме в своите ръце, Ибн Кама, който беше на коне, нападайки на него, на Мусаб бин Умейр, той на дясната ръка, в която той имаше знаме, той режи неговата ръце. Тогава Мусаб започна да рецитира Мама Мухаммадун илля Расул, кад халат мин кабли Расул, и взе знаме в лявата си ръка. Той нападайки на лявата ръка режи. Тогава той с девет ръце взе знамето със своите гърди. След това Ибн Камия трети пъти той напада на него и Мусаб той дал това копие в неговото сърце. Аз Мусаб от Бану Абдудар, Суайбът бин Саад бин Хармала и Абу Рум бин Умейр дойдоха напред и Рум бин Умейр взе знаме в своите ръце и той беше в неговите ръце, докато мусулманите се върнаха и влязоха в Медина. По времето на мъченик Кавасана той беше 40 години или няколко години повече. Разказвах тази случка за Мирза Башир Ахмад Сахиб в книгата Сират Хатмун Набиин. Така пише, че войската на Курайш наредиха около мусулманите и нападнаха и на мусулманите. И мусулманите можаха да имат сила за малко време, но това стана лошо, че един велик Абдулла бин Камия той нападна на Мусаб бин Умейр, който имаше знаме, и със своята сабия той режи неговата дясната ръка. Мусаб взе знамето лявата си ръка и Камия и напреднаха и в следващата той нападна и режи лявата ръка и вземайки знамето, той взе знамето на своите гърди. Ибн Камия трети път нападна и трети път Мусаб стана мъченик. Някой мусулман взе това знаме в своите ръце. Мусаб като беше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Ибн Камия мисли, че аз на Мухаммад пророк саллаллаху алейхи ва саллям той почина. И може би, че това беше може би измама от него, но когато той Мусаб стана мъченик, той въдигна глас, аз на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям го прави мъченик, и мусулманите ослабаха и мусулманите отидоха един на друг тук на там. Това беше, че мусулманите, но след това мусулмани се събраха. За малко време те ослабваха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато пристигна до тялото на Мусаб, той беше на лицето пророк саллаллаху алейхи ва саллям и ставайки на него рецитира този стих. Защото вярващите има такива хора, които правиха договор с Бога, те бяха истина в това. Някои изпълниха своя договор и има и такива, които чакат да изпълнят този договор и те нямат никаква промяна в своето положение. След това пророка каза, че свидетелства пророка на Бога, че вие сте шохда, мъченици в ден страшни след пари Бога. След това пророк каза на последователите, че гледайте на него и хваляте на него, кълня се името на Бога, който има моята душа, до киамат, който ще се моли за това, той ще даде отговор на него. Брат на Мусаб, Рум бин Умейр, Суайбът бин Саад и Амр бин Рабия, на Мусаб
погребиха на него. В книгата Сират Хатамун Миза Бишрим се пише, че един сахиб Мусаб бин Умейр беше в мъчениците на Охот, който беше първия мухаджир преселвал, който беше мисионер в Медина за исляма, когато не беше мусулманин. Той беше много богат в Мека и имаше много луксози, когато не беше мусулманин. След исляма той беше променен своето положение, че в транзипие, че пророк също гледа една такава риза, която беше нехубава. Пророк се помни за неговото първото време и пророк имаше сълзи. Мусаб, когато беше мъченик в стана мъченик в Охот, той нямаше толкова дрехи да скрият неговото тяло. Скриха неговите крака, глава беше без дрехи, когато скриваха глава, крака бяха голи. Пророк също каза, че скривате неговата глава и с трева хвърлиха неговите крака. В Сахих Бухари пише за Абдурахман бин Ауф разилтарано пред него. По времето на отворене постия да докараха храна, той каза, че Мусаб бин Умейр стана мъченик и той беше по-хубав от мен. Той беше прогребен в един чашив. Когато скриваха неговата глава, крака беше голи и скриваха, когато глава беше гола. Той също каза, че Хамза стана мъченик, той беше по-хубав от мен. И след това той каза, ние луксоза за света това имаме, който имахме, и от света взехме това, който взехме. Ние имаме страх, че награда за наши добрини да не получихме в този свят. Той започна да плаче и не можа да нахрани себе си. Страх от Бога. В следващия живот, че как Бог ще отнася към него, той така започна плаче. Да не то беше награда. Следната награда да имаме в този свят, в следващия живот няма да имаме нищо. Хазрат Хубаб бин Арат каза, че ние на пророка салам оставихме своят град и търсихме радостта на Бога и Бог награди на нас. Има от нас, които починаха и те не взеха нищо. От тях Мусаб бин Умейр беше и има и такива от нас, които имат много хубав плод и те вземат този плод. Хазрат Мусаб разилла таланху стана мъченик в деня на Охот и той имаше само един чашив, в който той беше погребен. Когато скрихме неговата глава, неговите крака бяха голи. Когато скрихме неговите крака, главата беше гола. Тогава пророк саллаллаху каза, че да скриваме с чашив неговата глава и на неговите крака изхар трева да хвърлим. В Тирмизи пише, Хазрат Али бин Абу Талиб каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, всеки пророк има 7 приятели, че тези накаба има и аз имам 14 хубави последователи и приятели. Той каза, че Джафар и Хамза, моите внуци, Абу Бакър, Умар, Мусаб бин Умейр, Билал, Салман, Абу Зар, Камар, Абдулlah bin Masud. Hazrat Amr bin Rabia каза, неговия баща казваше, че Мусаб бин Умейр, когато вярва, докато той стана мъченик в битката Охот, той беше моя приятел. Ние заедно преселихме Хабша и Медина. Аз не гледах такъв човек, който беше по-добър от него. И нямаше разногласие с мен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато след битката Охот се върна в Медина, тогава жена на Мусаб бин Умейр, Хамна бинт Джахаш се срещна. Хората на нея, Абдулlah бин Джахаш казаха, че неговият брат
почина, тогава тия каза инна лиллахи ва инна илайхи раджиун и се моли за него. Сега хората казаха, че не Хамза почина него чичо, войчо и каза тия каза инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, се моли за него. След това хората каза, че това е мъж Мусаб бин Умейр почина. Тогава тия започна да плаче. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за жена, че за него съпруг има едно място. И в друга следваща Хамна бинт Джахаш казаха, когато казаха, че това е брат е стана мъченик, тя каза, че Аллах да благослови на него, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Когато каза, това е мъж и също стана мъченик, тя каза, че угас. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за жена, има една такава отношение с мъжа си, което на друго място няма. Това в един проповед четвъртия халиф така той каза, в който за Мусаб бин Умейр и за неговото стана мъченик. И жена както показа своето мисли, така каза. Той каза, че тези последователи, мъже и жени, които имаха повече родини на един човек, и така казаха бавно, че веднага те няма да започнат да плачат, когато сестра на Абдулла, Хамна бинт Джахаш, дойде. Пророк каза, че о Хамна, да имаш търпение, да чакай благословите на Бога. Тя каза, за кого? Той каза, че на своя войчо Хамза. Тогава Хамна каза, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Гафара лаху ва рахимаху. Ханиен лаху шахада. И след това Хазур каза, че Хамна, имай търпение да чакай за благословите на Бога. Тя каза, за кого да има благослови? Пророк каза, че своя брат за Абдулла. Тогава Хамна също каза, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. След това той каза, че о Хамна, имай търпение и търсей благословите на Бога. Тя каза, сега за кого? Каза за Мусаб бин Умейр. Тогава Хамна каза, че много имам болка. Слушайки това пророк саллаллаху каза, наистина съпруги имам много право на жена, но тя защо каза? Тогава тя каза, че о мой пророк, аз мислех, че неговите деца станаха сираци и имах болка за това, тези думи излязоха от моите уста. Слушайки това, пророк саллаллаху алейхи ва саллям за децата на Мусаб се моли така, че о мой Бог, и на неговата глава и да стават много добри с тях и да отнася с много добър начин с тях. И след това Бог така отнася с тях с много добър начин и приемайки молитвите на пророка, сега свърши за Мусаб бин Умейр и следващия разказан няколко неща, който има сега болестта коронавирус. За него искам да се обръщам внимание на хората, както държавите от отделите на държавите те зовят, че ние трябва да подчиняваме тези неща. Някой в началото дадох за хомеопатик медицини в началото, които бяха за да пазят и няколко като лек. Трябва да ги използвате. То е един, не може да казваме, че 100% ще стане резултат. Хомеопатик знае за този вирус, такава вирус, че не знае за него нищо, но близо до това може да правим лек. За това избрахме тези медицини.
нека Бог да даде лек в това да ги използвате. Но с това трябва да пазите както зовет държавите. Зато е важно това да не отивате където се събират много хора. Хора, които идват в джамията, те също да имат, ако те имат кафка или те са болни, те не идват, трябва да идват в джамиите. Това е правото на джамията, да не дойде такъв човек, който да даде болести на други. Такива хора, че те не трябва да идват в джамиите. И след това, особено в тези дни, хората, когато и да скриете своята уста, когато няколко молещи хора, каквото хора и кихат до нас, те не скрият своята лица и кихат с толкова силно, че те идват до нас и те молещите имат право, всеки трябва да гледа това нещо. И както каза, особено да пазим себе си от тези неща. И лекарите, които казват ръцете и лицето трябва да е чист. Ако ръцете са мръсни, не докосвайте лицето си. И на лицето ръцете използвате антисептик и да измиете за мусулманите, за нас. Ако 5 пъти, който се моли 5 дни, той прави вузу 5 и той също вземат вода в носа и нос става чист и правят вузу с добър начин. То е такъв добър нещо, което чита, който дава помощ на санитайзер. В Майкрас, че от и хората в Пене купиха всичките неща от санитайзер и такива неща, които използват за тези неща. Вузу и ако правилно правите, то е чистота и външна и той се моли също така. И така той се изчиства от вътрешно нещо на духовността и в тези дни много трябва да се молим, особено да се обръщаме внимание към това. В джамиите право ние казах, искам да ви казвам, особено в такава време хората, които идват, които вземайки идват с чорапите, те всеки ден трябва да променят чорапите и да ги измият. Ако от краката идва лошата мризма и молещите хора имат проблеми, другите молещи. Затова трябва да дадат внимание най-първо. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че тези лъсън и такива неща да не ядете, които имат лоша мризма от устата или от тялото. И другите молещи да не могат да се молят правилно. Например, лук има и този дава пример проблеми на другите молещи. Но пророк каза, когато идвате в джамията, използвайте парфюм. И пророк каза, вземайки месо от джамията да отивате, което не е изготвено, и за тялото да бъде чисто и място да бъде чисто. Това е много важно за един молещ човек. Да се обръщате внимание към това, но това не означава, че да изоставите да идвате в джамията. И гледайки своето положение, вземете фатва от своето сърце и винаги помнете, че Бог знае какво има в сърцата. И затова, ако ще имате болък, отивайте при лекар, че каква болест има, но 2-3 дни да пазите себе си. И след това
че да не правите ръкувате, че не знаем хора какви са. Затова че има обич с да ръкуваме, но в тези дни да пазим в тези неща. Материалните хора също, като преди казаха, че защо не ръкувате с жените за мъжете. И те също имат вецове в Германия, чанселор в Германия. И министър не ръкува с нея. И там има един вец. И тук един мембър парламент каза, че ние, който ръкуваме заради корона, пазим себе си, то е много добре. Защото че ние нямаме традиция така правим да се ръкуваме, че ние салют правихме и вземайки капка от сърцето, се наведахме така каза, на жените се ръкуваме и прегръщаме, не знаем, че дали жена харесва това и със сила ние правим това нещо. Те не бяха готови да починяват на Бога, но тази болест те спирах да обръщат внимание към това. Нека те да се обръщат към Бога също. Те не починяваха на Бога, когато ние казахме с много обич казахме, че да не ръкуваме така с мъже и жени да се ръкуват. Тогава те вдигнаха шум, но сега слушахме в отделите на различни места хората, които когато не правят, ние с много обич уважение казахме, че това е нашето учение, но сега заради страхува от коронавирус толкова пазят, те не имат морал, но този болест ги поправи за малко, както казах, че нека те да се обръщат към своя Бог. Бог знае, че тази болест колко ще разпространява и колко дълго ще отиде, какво Бог желае. Но тази болест, заради това, че Бог е ядосен, ние гледаме, че различните болести, земетресения и торнади, когато обещания Месия алейхи салам е дошъл са повече от преди, да пазят от силата на Бога, трябва да се обръщаме към своя Бог и всеки Ахмади в тези дни, особено трябва да се обръща внимание да се повече да се моли и да поправи духовността си и да се моли за света, че нека Бог да ги напътства към правия път, нека Бог на света да даде възможността, че той да не отиват към материалния свят и да забравят своя Бог, те на своя Създател да се познаят с Него, да се обръщат към Него. И след това има джанази гайб, невидими джанази. Първо джанази има Танзил Ахмед Бат, който на Акил Ахмед Бат, синът на Акил Ахмед Бат. Той беше малко момче, беше 11 годишен, който 27 февруари 2009 година той почина. Той е мъченик Танзил Ахмед Бат, че за случка за него в Шадра колони Дели гейт Лахор и жена в съседка 27 февруари убива на това момче. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. За Ахмадите убиват с различни начини. Това става ясно в Пакистан заради ходжите, които фетвете дават. Това също това убиване е резултат от това. На Азиз казвам, че той е мъченик. Какво стана начин? И това враждебността заради Ахмадите е. Това беше едно момчето, нямаше никаква вреда. До сега, който репорти аз имам, за случката, който написаха Азим Танзил Ахмед Бат, майка му,
27 февруари от съседите го изпрати своята кукла, марката кукла, те идваха какво стана, Бог знае. Един преди ден тия остана своята кукла там. Много чакаха за него, когато момче не дойде. Тогава майка отиде там, преди те не отвориха врата и след дълго време те отвориха врата. Когато съседка каза, че той се върна, вземайки кукла, тогава майка на своя мъж Акил Сайф каза, той веднага се търсиха на момчето и така отидоха при полицията. Когато CCTV камера гледаха, че гледаха, че той отива в при съседите, но не изляза там. Тогава с помощта на полиция търсиха. Тогава от един куфър извадиха тялото на, че този жена каза, че тя бивайки на това момче скрива в куфър. Че те убиваха на момче. Тя каза, че тя убила на това момче. Азизам Танзил Ахмед Бат, 20 ноември, той беше роден беше в Кфено, Атвалемдия, беше член на Атвалемдия. В програмата джамата той участваше, а в своя клас беше много умен момче. Четвъртия клас той учеше. Когато почина, резултат, когато дойде от училището, че вземайки 729 от 750 номера, той беше за първо място. Майка му каза, той починяваше на мен, той вземеше позволението мен, някой съсед казваше работа на него, той починяваше на тях също, докато че тази съседка, тя също вземеше работа от него и той починяваше винаги и учи от МТ гледаше, беше много добър в училището, програмите с децата гледаше и проведи и винаги отиваше в джамията, ако някой баща беше не отиваше в джамията, баща му, Азизам, казвайки на него, докарваше на него също в джамията. Той изостави баща Акил Ахмед, майка Найла Акил, 4 брати и сестри остави. 2 брати и 2 сестри. Нека Бог да даде пари него, място и онези, които биваха на него, да наказва и да даде спокойствие на родителите му. Друго джаназе бригадия Башир Ахмед Сахиб, Амир Зила Равалпинди, който беше синът на доктор Мохаммад Абдулла, 16 февруари в Равалпинди той почина, беше 87 годишен. Инна лиллахи инна илайхи раджиун, той беше муси. Изостави жена и двама синове и 3 дъщери. Бригадия Башир Ахмед Сахиб, 1931 година в Гуджарат той се беше роден. Доктор Мохаммад Абдулла Сахиб, правейки бейт, той стана Ахмади. В началото той учи в Бригадия Сахиб в Кадиян. 47 година той прави метрик и в 52 година той в армия на Пакистан, 6 Long Forge, той стана член. 82 година той изостави армията като бригадиер, като глава на един институт в Исламабад. 66 години той служи на своята държава. За бригадиер Сахиб служи на джамата също. 2012 година аз му да джамата на Панди го прави амир и февруари
9 февруари 2020 година той беше амир на Равалпинди. Служеше като амир и зила на Равалпинди. И 79 години той дойде в 16 години беше наиб амир и служи като секретар талим и Фазли Умар Фаундейшн и различните комисии той беше член. Бригадиер беше много имаше преданността. С преданността служише на религията. Много добър човек, помагаше на бедните и с много добър начин помагаше на бедните. Служише на религията. На време идваше и така той служеше и другите хора, които бяха работници с него, също посъветваше на тях. И в религията той беше много добър. В никаква на амла членове, които работа даваше на времето, той зрур правеше фолоп. И много се молеше и с халифа, много имаше силна връзка и до края той помнеше всичките неща. На пророк саллалаху алейхи ва саллям, на обещания Масия саллаллаху алейхи ва саллям, той ги обичаше и се радваше, беше благодарен, че той е Ахмади. Коран и традициите на пророка и книгите на обещания Масия саллаллаху алейхи ва саллям винаги бяха до него. Той много четеше тези книги. На бедните скрито той помагаше, особено на видовиците той помагаше. Се обръщаше внимание на тях и помагаше на тях. И много хора семействата взеха помощ от него постоянно и той така помагаше на тях. Един човек пише, че той неговият магазин беше изгарен. Той дал една пари скрито дал на мен, не разказва на някой друг. То беше 200,000 рупии, когато имаше хубав бизнес, той иска да се върне, че аз не дадох за това да се връща с тези пари. Мраби сестра Зила Равалпинди Тахир Махмуд Сахиб пише, че Амир Сахиб беше много добър човек, много малко говореше и много се молеше. В петък в върнето идваше много рано и с много плакайки се молеше. Хората, които се молиха бързо, разказваше на тях, че където последователи как се молиха в Кадиян и който се молеше бавно, много хвалеше на него и се обръща внимание ние да се молим. Той самия се молеше и дълго се молеше. И така посъветваше на хората да се молят така бавно. И помагаше на своите приятели. Всеки пише това. Ако някой беше благодарен, той спираше на него. И на обитания Масия алейхи салам, неговите книги той много четеше. И в комитета разказваше за тези книги. Беше директор на Фазли Умар Фаундейшн. Там секретари Насир Шамсай, той пише, че 2011 от 2012 година той беше директор на Фазли Умар Фаундейшн. Бото директор, въпреки че той беше стар и болен, но той постоянно участваше и с неговите молитви и свети ние имаме много полза. Той имаше страх от Бога, богобоязлив човек беше. И с халифа той имаше много силна връзка и служеше на джамата. Едно нещо, което самия гледах, че той се молеше с много добър начин молитвата. Нека Бог да прощава на него и улачава неговото място в рая. Неговите деца да продължават да вършат неговите добрини. Трето джаназе, доктор Хамидуд Сахиб и синът на Мухаммадин Сахиб, който 21 и 21 Джимбе Гохвал 29 февруари той почина на Раджун. В семейството му неговия баща Мухаммадин Сахиб и дядо Фатиудин Сахиб цила Гурдаспур. Те двама правиха бейт и така станаха Ахмади. Втория халиф разилата лано те правиха бейт. Той се роден в Кадиян
майка, чичо на майка, Маулана Мухаммад Ибрахим Сайб Кадияни, беше последовател на обещания Месия алейхи салату ва салам. Той беше и алим на християнството и той беше учител в мадраса Мадия Кадиян. И след когато Пакистан стана, те дойдоха в Фейсалабад, той беше диспенсър. И затова и той служи на човечеството в своя регион и помагаше на бедните без пари. От детството спазваше своите молитви и се обръщате внимание към Бога. Имаше обич към халифа и много добър човек, праведен и смирен човек беше. И никога не отказваше на никой. Един помагаше на всеки човек. За различните места в джамата той служи. Един син, Калимудин Шамс, Мулаби Сисла в Танзания, служи там, който там работейки, той не отиде за джаназе. Неговия зет, Мулаби Сисла, и един зет и Хадми Сисла, един внук в Даджа Шахед учи, много внуци са в Вакфено. Неко Бог да прощава на него и да увеличава неговото място в рая. Неговите потомство с преданността да изпълняват своя бед след молитвата. Ще водя невидимото джаназе. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله